В Испания в момента средната цена за тон твърда пшеница е 515 евро, в Италия се плащат 480, а във Франция 410 евро. В същото време износителите в Канада получават около 490 евро за тон. Причината за това поскъпване е изключително слабата реколта в страните с най-голямо производство на тази разновидност на пшеницата. В нормални години Канада е най-големият износител в света. Тази година обаче реколтата там е 46% по-малко в сравнение с 2020. Тогава северноамериканската страна изнесла 5 милиона 800 хиляди тона. Твърдата пшеница от Канада обикновено е предназначена най-вече за Съединените щати, друга част отива за Северна Африка и Европа. Анализатори смятат, че през настоящата година Европа няма да получи необходимите количества. В Европейския съюз най-големият производител е Италия. Тази година реколтата е 435 хиляди тона повече, отколкото през миналата. Въпреки това, страната има нужда от внос, тъй като е най-големият производител на макаронени изделия в Съюза.